Петър Петров, добър вечер, добре дошли. Добър вечер, добре заварени. Радвам се да ви видя, адвокат Петров, в нашото студио. Особено след като има в парламента вече една нова комисия, едно ново явление, комисията, която ще нищи полицейското насилие по време на протестите срещу БФС. Председател Атанас Атанасов. Дали тази комисия ще реши някои от проблемите, които наистина поставят тези събития? Както и в други области на живота, мога да кажа, че всяко ново нещо е едно добро, забравено старо. Mm-hmm. Може би си спомняте, че преди около 3 години вече станаха, или може би преди 2 години беше, 2021 година, в 45-тото и 46-тото Народно събрание имаше пак такава временна комисия, отново за полицейско насилие, отново срещу невинни граждани. Но съм сигурен, че не си спомняте да е имало някакъв реален ефект от тази временна комисия, поради което ще пророкувам, че може би, възможно е и от дейността на тази временна комисия да не произлезе нещо съществено, макар че аз като член на комисията по МВР в парламента, постоянната комисия по вътрешна сигурност и обществен ред. Какъв е вашият анализ за всичко, което се случи? Моят анализ е, че винаги причината е комплексна. Не може да се търси само в органите на реда или само в определена част от протестиращите. Тя трябва да се търси в ръководството на БФС, трябва да се търси в Столична община. Лошото е, когато дни по-рано се знае, че ще има евентуално напрежение и всички изборени от мен са направили достатъчно, и това беше и моя въпрос към министра. Ако помните, ние на вътрешните работи, ние го изслушахме във вътрешната комисия на едно извънредно заседание в сряда, с голям обществен интерес. Това беше и моя въпрос. Аз го питах: добре, станало. Как ще направите така и каква превенция ще направите, че това да не се повтори отново на следващия голям мач или на следващото голямо обществено събитие, на което могат отново да се съберат хора, които да имат справедливи искания и да ги искат да ги изразят по законен начин, законосъобразен начин, но по някаква или друга причина това да прерасне в безредици, защото, за съжаление, улиците казват, че с този протест и палежи София се превърна поне за кратко в европейска столица, като Париж, казвам го с ирония. Така е, да, но все пак вие като зам-председател на политическа партия Възраждане имате отношение към всичко това, което се случи през миналата седмица. Мислите ли, че трябва да се предприемат и някакви правни промени в законите на страната, за да не се случва подобно нещо? Така. И къде трябва да търсим вината? Случайност, предизвикано? Вината всъщност, една от причините България да не върви напред е, защото всеки казва: аз не съм виновен, друг не си е свършил работата. Да. И накрая всичко се обобщава с това, че ни трябва законодателни промени. Постоянно се правят законодателни промени. Аз твърда, че имаме едни не лоши закони към настоящия момент. Лошото е, че поради самосъзнание или поради липса на контрол, те не се спазват. Дори само ще посоча, че променихме санкциите, направихме по-тежки санкции за пияните и дрогирани водачи, а всеки месец изискам от министъра на вътрешните работи ежемесечна справка по реда на парламентарния контрол за заловените водачи с алкохол или наркотици зад волана, и специално за октомври, вчера получих справката за октомври, увеличава се броя на установените водачи. Така че проблем е в самосъзнанието от една страна и в липсата на контрол, защото когато тези институции, пак казвам, Столична община, БФС, полиция, те си вършат качествено работата и предварително, а не чакат да се случи проблем и след това да реагират и да се обвиняват кой е виновен и кой не. И това се превърна и в политически проблем, който аз в момента не искам да намесвам и политически партии в него, макар че всички вие гледахте кой на кого е искал оставката и кой бил избрал министър и кой не бил предлагал министъра на вътрешните работи за този пост. Лошото е, когато нямаме взаимен контрол. Лошото е, когато нямаме взаимен контрол. В такива случаи, за съжаление, най-ясно се вижда, че Конституцията в България, която казва, че има взаимен контрол между властите, е само едно пожелание и не се спазва, нещо, за което ние говорим от доста време. Просто не се спазва. За това ли искат промяна на Конституцията? Не. Тези партии от сглобката, които искат промяна на Конституцията, просто заявиха това като един лозунг, за да могат да съставят едно правителство. Виждаме, че те са като орел, рак и щука, и виждаме, че дори тези промени на Конституцията, които, между другото, само след 10 дни, може би,
на 5 декември трябва отново да влязат в пленарна зала, не са подкрепени от абсолютно нито една от професионалните общности. Говоря за съдебна система, говоря за магистрати. Да, но те си имат мнозинство и могат да... А този път ще е малко по-трудно. Да, само ще напомня, че преди няколко дни ние от Възраждане заедно с Има такъв народ внесохме искане за тълкуване на Конституцията в Конституционния съд и ги попитахме възможно ли е да се правят промени в Конституцията и да минат на второ и на трето гласуване, при положение, че не са събрали необходимия минимум от 180 гласа. И очакваме бърз отговор от страна на Конституционния съд. Да се надяваме, че този отговор ще бъде по-бърз от отговора за решението на събрание, с което са отхвърли провеждането на референдума за закона на ВЕА. Какво става с това решение? Ами, трябва да питате Конституционния съд, вече не знам кой месец се бави. Но то много време мина. Да, първо не беше, аз съм сигурен, че не беше издано това решение, за да се изчакат резултатите от местните избори, за да не се повлияе в една или друга посока на гласуването на местните избори, което аз го разбирам в интерес на истината. Минаха, да. Но, както вие казвате, вече минаха, така че след 5 ноември аз не виждам пречка това решение да излезе. И държа да кажа за вас и за вашите зрители, че ние отново от Възраждане отправихме писмено искане до Конституционния съд да ни кажат кога ще се произнесат най-накрая с решение, защото стотици хиляди българи очакват това решение на Конституционния съд с надежда да има такъв референдум. Вчера или онзи ден получихме отговор, че когато излезе, ще излезе, тъй като в Конституцията няма срок, в който да. Конституционния съд да се произнесе. Все пак се надявам да се произнесе преди да сме евентуално приели еврото през 2025 година. Понеже споменахме изборите, вие се явихте като кандидат за кмет на град Монтана, но сега обжалвате резултатите от изборите за кмет и общински съветници. Кое наложи това? Точно така, обжаваме и двата вида местни избори, които се проведоха в община Монтана, и изборите за кмет на общината и за общински съветници. Обжаваме ги поради една проста причина. Това са изборите, измами, изборите нарушения и изборните престъпления, за някои от които сигнализирахме дори ние от Възраждане и в основа на нашите сигнали бяха образувани досъдебни производства. Да. Обжаваме изборите, тъй като считаме, че българският съд е все още една независима институция, която може да помогне да имаме честни избори. Мисля, че цялата държава видя тези избори нарушения с дописване на бюлетини, с скриване на бюлетини, и ще ви дам даже един пример. Знаете ли, че по време на едно от заседанията на делото за обжаване на изборите за кмет, броихме бюлетините в 4 секции, посочени от нас. Mm-hmm. В най-проблемната секция, така да кажа, като отворихме чувала, там липсваше кочана от над 330 неизползвани бюлетини за кмет. Те просто ги няма. Знаете ли защо ги няма? Как става така? Знаете ли защо ги няма? Защото те са попълнени след изборите от някого. Сложени са в купчето с... Не, в купчето с бюлетините за кмет, и резултатът е правилен, ако мога така да си израза. Затова ги няма. Аз поисках да бъдат изискани. Резултатът е правилен. Да, поисках, за разбира се, човек, като жалбоподател, те да бъдат изисквани кочаните с празните бюлетини от общината, са да отхвърли това ми искане. И... Вие се отказахте от мястото си на общински съветник. Да, идеята да се откажа беше, за да може да влезе следващия в листата, тъй като искам да има в местния парламент млади хора, хора, които са борбени, и хора, които, да ви дам един пример, макар че в последните 2 години решенията в Общински съвет Монтана се взимат с единодушие за около половин-един час максимум, без никакви дебати, без никакви дискусии. Вчера на първата сесия с участието на Възраждане, 3 часа и половина дебати, дискусии, и дори успяхме да направим така, имам предвид групата Общински съветници от Възраждане, така че една от докладните на кмета да бъде оттеглена. И тази, която е за... Колко общински съветници? 4 имаме от 33 местен парламент, общински съвет, и се надяваме, че и за бъдеще ще работим градивно и ще правим предложения като отмяна на скъпата синя зона от 2 лева на час, която е непосилна за гражданите на Монтана, като отварянето отново на четвърти пощенски клон в Монтана и така нататък, и така нататък. Все неща, които мисля, че малите и бормени общински съветници на Възраждане ще успеят да се справят. Но да видим все пак какво ще каже и съда по делото за жалбата за избор на общински съветници, тъй като то те първа започна, те първа предстои да бъдат борени бюлетини там. Има ли срокове за произнасяне? Има срокове, но по обективни причини те не могат да бъдат не могат да бъдат спазни. Пак казвам, по обективни причини, които са извън контрола на местния съд.
Така е, но аз искам да ви върна към парламента. Вчера беше един много интересен ден в българския парламент, когато ви обсъждахте един проект за решение за създаване на комисия за защита на психично болните хора в нашата страна. Вие обявихте, че това е некомпетентно и не е необходимо на този етап. На първо място да кажа, че лечението и грижата на психично болните пациенти в България е същата като лечението и грижата на всички останали пациенти в България, а именно на едно много лошо ниво. И те заслужават по-добра грижа, по-добро лечение и по-добра работа с тях. Това държа да го кажа. Наистина това е основен проблем. Няма как цялата държава да е зле, пък само грижата за психичното болните да е добра. Напротив, това не е така. И това има нужда да се подобри. Защо обаче трябва да се прави една временна комисия, която отново ще кажа, в парламента битува усещането, че ако не искаш нещо да бъде направено, ти правиш временна комисия. Да. Все пак, ако това ще помогне поне малко за промяна на отношението към работата с психично болните наши сънародници, да, ние излъчихме двама представители в тази комисия, да, ние ще направим всичко възможно, така че тя да може да предложи тъй наречените законодателни промени, които впоследствие бъдат обсъдени и приети. Но аз си мисля, че как да кажа, тактика и стратегия на сглобката от ГЕРБ, ППДБ и ДПС е нищо да не бъде правилно от изпълнителната власт, която трябва да го свърши, а да бъде прехвърлено като прерогатив на Народното събрание за една колективна безотговорност, да. Защото така е по конституция, на колективна безотговорност, аз не се страхувам да го кажа, и Народното събрание да бъде този орган, върху който да пада общественото очакване. Когато в България, знаем, тя се управлява от правителство, от министър на социалната на труда и социалната политика. И той би трябвало да прави всичко възможно, също и с министъра на здравеопазването, така че психично болните, и не само те, всички болни и всички хора, които имат нужда от грижа, да получават адекватна такава, а не да се работи само за далавери, само за измами. Парите в проекто бюджета съм сигурен, че за НЗОК отново ще бъдат увеличени без никакъв ефект. Даже вие казахте, и занимаваме че тази комисия се прави с цел да се дадат едни пари на едни НПО-та. Нещо такова казахте вчера от трибуната. Точно така. Една от точките на проекто решението отново свързва, и това е стратегия на тази сглобка, да свързва участието на неправителствени организации в работата с психично болните хора. Психично болните хора имат нужда от медицински експерти, здравни експерти и социални експерти в лицето на държавни служители, които да могат да работят с тях. Не от НПО-та, повечето от които грантаджийски НПО-та, получаващи финансиране от чужбина, които да претендират, че ще свършат някаква работа с тях, а реално просто ще усвоят едни пари. И за съжаление, ефектът от това ще бъде нулев, за съжаление, за всички тези хора, които имат нужда от тази грижа. Пак ще кажа, да. Наистина настоявам да се обърне по-голямо влияние, внимание върху тях. Много закачки имаше вчера в парламентарната зала. Даже вие, доколкото си спомням, вие бяхте, нали, предложихте на Радостин Василев и той да предложи човек за комисията. Аз може би останах неразбран от председателя на Народното събрание, председателстващия тогава заседанието, защото моето становище, и за това взех и процедура под формата на изказване, че не само парламентарните групи трябва да могат да предлагат членове, а също и независимия народен представител, който също е избран от българските граждани, да може да предложи член. Зад него стоят много хора. Не да стане той член, а просто да може да предложи и той член на комисията, като... Вие предложихте и конкретен човек. Ние предложихме конкретен човек, който с изказванията се показал, че би могъл да има отношение към работата на тази комисия. Да. И вниманието ни, и диспута, и дискусията беше насочена само към неговата личност. Не и към нещо друго. Добре, вие днес приемахте доста интересни закони, но в края на краищата на къде върви държавата според вас? Ами, всъщност не ние, сглобката днес прие доста интересни за финансовото министерство закони, да. Които като краен ефект, забележете, все още са на първо гласуване, макар че от ГЕРБ, ППДБ и ДПС се изказваха, че те са против това и не ги приеха в комисиите. Виждаме днес как
при гласуването явно са се разбрали за разпарчетосването на парите от бюджета и гласуваха за на първо гласуване за всички тези закони, които, забележете, увеличават корпоративния данък върху големите фирми, ще увеличат местните данъци и такси. Тук включвам и тази астрономическа такса смет, която плащат всички фирми в България, която е непосилна за тях. И не на последно място намаляват и плащанията в брой от 10 000 на 5 000 лева, което за мен е противоконституционно дори. Всичко това в клубом, като сложим и задълженията към ресторатьорския бизнес, към заплащането на заплатите само по банков път и така нататък. Там вече тия касови бележки, неща, които... Бонус, донос. И това са все неща, които се прокламира, че ще ли да вдигнат приходите в бюджета, но по време на дискусиите бе посочено, че за тази година събираемостта, т.е. приходната част е само около 32, може да стигне и 33 милиарда лева до края на годината, а пък за следващата година са заложени 40 милиарда. Първо, ние няма да изпълним, може би, тази годишната приходна част на бюджета, а откъде ще дойдат тези 7 милиарда допълнителни следващата година? Добре, понеже заговорихте за тези неща, днес се тиражира една новина. Ще ви помоля като адвокат да я коментирате. Тя идва от Финансовото министерство, защото Асен Василев е решил да продаде, според публикациите, една пета от обработваемата държавна земя. Това са 700 000 декара срещу 340 милиона и то срещу поименни компенсационни бонове. На първо място ще питам какво ще продаваме след като Асен Василев, или образно казано в Финансовото министерство, разпродаде всичко в България. Какво ще продаваме тогава? Аз считам, че нашата партия е изградена върху идеологията, че общинското и държавното имущество трябва да се увеличават, а не да се разпродават. Както се случва в момента поголовно, и то не се случва от вчера и от този ден. Това, което в момента се предлага да се разпродаде държавна земя, е просто продължение на гербаджийската политика през последните 12 или 14 години да се разпродава както държавното имущество, също се прави от общинските съвети по места. България не може да разпродава безконечно. Не трябва да се продава, и аз съм против това, и съм сигурен, че трябва да предложим мораториум върху продаването на земеделска държавна земя. Особено на такива цени, които са смехотворни според това, което ми казвате. Особено пък, как казвате, 700 000 компенсаторни за 300 бонове. И... Да. Какво казахме преди малко, че всяко ново нещо добре забравено от старо? Да. Помните ли преди 25 години те наречената масова приватизация, която пак раздаваше така беше, да, компенсаторни бонове, а ефектът не какъв беше? Малка част от хората в България се нагушиха с пари, едни определени хора се нагушиха с пари и предприятия, т.е. пак пари, а болшинството от българите, което очакваше да получи някакви акции, пари, дивиденти от тези компенсаторни бонове, за съжаление не получи нищо и освен това нито един осъден нямаше за тази грандиозна далавера за много милиарди лева. Така че аз опасявам, че просто сега след 25 години с тези компенсаторни бонове ще се случи абсолютно обаче същото. Сега трябва да изчакаме още малко, както за вашите дела и за решението на Конституционния съд, така и прокуратурата, защото вашата политическа партия, вие го знаете много добре, днес внесе в прокуратурата искане за образуване на дело срещу Асен Василев за тези земи, които иска да продава. Това стана преди малко. Да, ние считаме, че изключително опасно е за държавната сигурност и българските граждани трябва да го знаят, да се разпродава в такова количество държавно имущество. Защото България в последните 33 години тя разпродава своите ресурси, разпродава своите богатства. Там, където не ги разпродава, ги дава на едни дългогодишни концесии за без пари, буквално, което си е същото. Да. Аз дори съм давал пример вашето студио с язовир Огоста в Монтана, който иска да го дадат на концесия. Да ви питам, защото там трябваше да има някакви фотосоларни инсталации. Да, ни 10 000 декара на немска фирма, която ще изнася тока за чужбини и ние българите няма да печелим нищо от това. Пореден държавен ресурс, язовир е обект на националната сигурност, ще бъде отдаден. Аз, между другото, знаете ли, че разполагам с тристранния меморандум, с текста на тристранния меморандум, който е разписан, така че това е един напълно реален проект,
който предстои да бъде реализиран. И именно заради това, тъй като не искахме от Общинския съвет, от вече предходния състав на Общинския съвет Монтана да се направи един, да се свика един местен референдум, те отхвърлиха това решение. Ние в момента го жалим в местния административен съд, делото започна и е висящо. И ще направим всичко възможно да спасим и да запазим този ресурс. Но за съжаление, разберете, управляват ни хора, които не ги интересува запазването, опазването на българския ресурс и използването му само в полза на българските граждани. Не ги интересува. И именно за това ние сме внесли съответния сигнал до прокуратурата. Аз тук се постарах да погледна в Конституцията какво пише за земята и за държавните имоти. Вие ги знаете сигурно. Да, разбира се. Член 18. Държавните имоти се стопанисват и управляват в интерес на гражданите и на обществото. 21. Земята е основно национално богатство, което се ползва от особената закрила на държавата и обществото. Същото и за водите. Да, същото и за водите. Да. Казах ли ви преди малко, че за нашите хора, които ни управляват, всъщност за нашите управляващи в момента, в случая тези от Глобката, Конституцията е едно пожелание. Преди малко го говорихме. Те не спазват Конституцията, разберете. За да получат ни пари, най-често под масата, тези, които в момента управляват държавата, и то от десетилетия така, я разпродават буквално и ще разпродадат всичко, дори една открита туалетна на двора, ако могат да вземат пари от тази работа. Не чухте ли в един запис преди няколко месеца как се говори, че да вземем по 3-4 милиона и след това да отидем на някой остров? Не го ли каза някой от управляващите? Ето ви последствието и доказателството. За съжаление, в такава обстановка живеем и аз силно се надявам българските граждани да наистина да се възмутят от това нещо и ние, че като техен инструмент, да успеем да направим така, че да спрем всички тези негативни процеси. Ами аз искам да ви благодаря за днешното гостуване. Ще ви поканя отново, за да поговорим подробно за някои вече от промените в законите, които предстоят да бъдат гласувани, а така също и за държавния бюджет. Да видим как ще се развият нещата, даже и за парите, които трябва да бъдат заделени за общините. Отстоявайте, защото хората, които живеят по-малките населени места, наистина са изолирани. Само ще кажа, че в началото на седмица съм пуснал искане писмено до всичките 11 общини в моя регион Монтана. Да. Моба да ми предоставят информация, кои проекти през 2024 година за тях са приоритетни, за да мога между първо и второ гласуване на този бюджет да направя съответните предложения, така че да има повече пари за тези общини. Това, което се изисква от мен като народен представител, съм го направил. Благодаря ви за което. Сега е време за реклама.